Мои стихове. Отрова. По-добре отрова ме налей, отколкото той вино да се лей. Разливай и наливай. Промивай мозъка, душата ми. Отмивай спомени човешки, мои грешки. Срещи, нощи зловещи. Любовници горещи, запали им свещи. Или по-добре в ада ги прати. Душата ми спаси. В църква ти иди, на Бога за мен се моли. За свободата на духа, за вярата, борбата. За любовта прокълната и запомни. Душата на човека не е за 1-2 века. На земята и в ада, на небето и в рая, в безкрайността остава жива тя. Тя, човешката душа. Крадат ми от съня покоя, крадат и от душата моя. Стрели, горящи в мен, забиха, името човешко измърсиха, зли хора, поганци, душмани, роми, турци, християни, крадат и тъпчат моето слово, получават всичко наготово. Къде е Бог, къде е истината блага? Защо на чуждото се днес посяга? Кой в душите бедни рови, с отрова мене и душата трови? Кога ще спре таз погания? Възмездие ще има ли за тия? Истината трябва да царува. За правда душата ми блинува. Пропита с горе си тъга. Ридае моята душа. И ни щастливия обич свята, душата ми с надежда чака. Намира начин да прости, намира сили за мечти, понася болка и тъга. И пак е силна, влюбена. Тя пърха като малка птичка, понякога и самичка. Простори нови върхове достига своите криле. Звезди далечни тя не гони, живей с природните закони. Духовна сила я крепи и бори се с сили зли. Но с обич истинска, голяма, красива и любов призвана, кой може да я стопли днес? Душа достойна с доблест, чест.